Той Томислав се съгласи с мен, че го чакахме с нетърпение, общо взето всички лескари, общо събрание, след тези няколко месеца оглушително мълчание от Герана, в което всички бяхме в пълно наведение какво се случва. Очаквахме цифрите, разбира се, най-вече. Чухме ги, слава Богу, изнесаха ги. Сега аз поне не съм финансист и не мога да знам доколко те са обнадеждаващи от това, което научихме. Разбра се, че Левски е покрил 2 милиона и 300-400, ако не се лъжа, от задълженията към НАП, от които 800 хиляди са събрани от дарения, от дружеството, което беше направено, а останалите идват от това споразумение 70/30, което знаем много добре. Тоест 30% от всички разходи, 30% от всички разходи на клуба месечно отиват в НАП. Така че това е новина, която, разбира се, това е задължително да се направи, защото ако не се плащаха тия 30%, Левски просто нямаше да съществува. 2 милиона и 400. Отчета каза, че 10 милиона някъде са задълженията. Главницата, което е най-важното. Чакай само да се паузирам и да отворя една скоба, тъй като още веднъж да го повторим популярно, защото сигурно съм и феновете на Левски четат сводките от общо събрание, всичко, че от предишния път там, когато бе уточнено това, парите, които влизат в НАП, са, как да кажа, те са един вид предварително планирани. Точно така. С разходи, с бюджета. Точно с така. Бюджета, който Левски има. Значи, примерно... И не са в смисъл не са внесени по някакъв начин допълнително някакви пари. Да... Внесени са тези 800 хиляди, да, които ти казах, които са ударени. От кампаниите, да. От кампаниите. 30% прословутите, това се равнява на около 1 600 000, 1 700 000. Там някъде, нали, ако извадим 30% 800. От разходите на Левски, да, за периода от когато имате предвид, че това е... Не помня сега да ви кажа, ще ви излъжа. Не, май от април или от май, не знам точно, но това са пари, които задължително трябваше да влизат в НАП. Защото да, разбираме, че разходите на Левски за това време са били, да кажем, три пъти по това. Малко повече от три пъти. Трябва около да смятам. 5 милиона. Около не съм ги смятал, ми да кажем, че и то е нормално да са толкова. За половин година горе-долу е нормално при бюджета на Левски. Така че сега главницата била около 5 милиона някъде, да е скоро щела да слезе под милиона. Това пак са много пари, разбира се. И очевидно е, че ще трябва да се положи много работа от страна на ръководството, на спонсора. Феновете, както виждаме, помагат. Чухме пократителни цифри за продажба на фланелки и приходите, които са влязли в клуба, което е прекрасно. За да може да се почне да се работи по тая главница, нали? Защото тя е, която откъдето идат лихвите. Лихва на лихвата няма, нали? Затова повечето пари отиват там. Тъй, че това е очевидно най-сериозната задача сега в момента, което трябва да се реши според мен, или поне да почне да се решава постепенно. 70/30 е окей. Това значи, пак да го кажем, ако Левски дава 1 милион, иска да използва 1 милион за заплати, за трансфери и така, това са изходящите пари, 300 хиляди отиват директно в НАП. Това е. Ние може и още по-простичко го кажем. Примерно заплатата на футболиста Хикс е 10 000. Точно така. Лева, айде. От тия 10 000 лева, 3 000 лева автоматично отиват в НАП, но Левски все пак трябва реално на футболиста така, да плати... Да, точно така. Значи 1300. Разхода за тази заплата е 13 000. Да, 13 000, точно а не 10 000. Точно така. Това е самата истина. Да. Сега предполагам, че ще продължат кампании и едно друго, за да може да... Феновете винаги на Левски са били много отзивчиви в това отношение. Ако има нещо, което поне мене да ме тревожи, аз съм го казал и друг път, но ние просто до вчера нямахме представа точно за какви цифри става дума. Доста е спаднала бройката на картодържателите. Тя беше над 6 хиляди миналата година, сега била 3600. Това е близо два пъти. Айде, 1,8 някъде, да кажем. А то се и вижда, между другото, по трибуните, че има отлив от зрители. Извинявам се само, че те връщам пак към цифрите на НАП. Имаше ли някаква сводка, която да направи съпоставка между дълга към НАП преди една година
и сега какъв? Е, не съм бил на събранието. Сега аз знам тия втори цифри. Втори ми се, че четох някаква из... Това цифри... се чува дали съм се заблудил или не. Тия цифри, които изнесоха, това знам аз. 12 милиона са паднали на 10. Е, нещо такова. Е, ще паднат. Няма начин да не паднат. Те, за това аз не го казах. Да, мисълта ми е, че 2 милиона и половина са платени, пък с 2 милиона спада. Това е... С 2 милиона спада общото задължение. Да. Да, логично. А другото сигурно към главницата са. Не знам, не разбирам. Аз не съм финансист. Добре. Казвам ви тия цифри, които ги прочетах. Не съм бил на събранието. Иначе сигурно може би щях да ви дам още информация. Друго, какво мога да кажа? Всъщност нищо съществено. На мен ми е много неприятно, че продължава напрежението вътре в клуба, между ръководство и фенове. Получиха се някакви размяна днеска на декларации заради едно изказване на бившия член на надзорния съвет Петър Ганев. Той същи тия неща ги е говорил там и от трибуната. Наско Сираков отговори. Само, че аз друг въпрос не мога да, на друг въпрос не мога да намеря отговор. Защо това нещо не се е решило на Народното събрание? В общото събрание, то може и в Народното да го решаваме. Да, така. Защо не се е решило вчера и защо не е отговорено на тези нападки, както ги наричат, нали, от страна Ганев, вчера на самото общо събрание? Аз, доколкото знам, Наско не е правил изказване, взел е 2-3 пъти думата, за да отговаря на въпроси на отделни акционери. Тия неща можеше вчера да се уточнат или да се разгори, ако щете и спор, а не днеска да излизат по медиите с декларации от едната и от друга страна. Е, този филм сме го играли много пъти и сме го гледали много пъти и от това не води нищо добро. Пак се получава това напрежение, което и без това не е стихнало, а това напрежение се увеличава и от резултатите, или по-точно от лошите резултати, които показва отбора в момента. До известна степен това е обяснимо, защото все пак журналистите нямат как да предадат на цялата синя общност какво се случва на общото събрание. И чакат за отзиви. И знаят кой човек има едно мнение, различно от ръководството, и кой ще има мнението на ръководството. Излизат за отзиви, човека си казва публично какво му е мнението. Да, бе, оттам нататък, когато един е говорил публично и другата страна се чувства длъжна да отговори публично. Страна, така си мисля, че е логиката. Другата страна мисля, че беше редно на мажоритарния собственик да даде едно интервю за журналистите след това е също събрание. Точно така. Ма не е много, или пък изпълнителният директор. Е, аз това, което чух, единствено изпълнителният директор Боримиров излезе, каза, че много бързо за среща с Ники Костов. Много Томе, не са се виждали от 2 години и това беше всичко. Аз много се разприказвах. Аз не знам откъде започна, може би от това, което завърши хората накрая, защото аз горе-долу, без да сме се чували и виждали тези дни, казах също днес по радиото, две думи, ще го потвърда и сега. Отново няколко месеца не се беше случило. Излезаха неща от куклата на Левски и започнаха да се оправят през медиите, което и мен ме тревожи и не ми хареса. Вчера имаха достатъчно време, 3, 4 или 5 часа примерно, буквално, на общо събрание и много ми се искаше това, което говорим често, че не се случва на конгресите на Футболния съюз, да се случи вчера на общо събрание на Левски. Да дебатират хората, които разбират от финанси, защото нито аз разбирам, нито Борето, нито и Явор и Ники толкова, колкото би трябвало да разбираме от финанси, за да обсъждаме в детайли тези неща. Но вътре експертите, които работят за клуба и от другата страна, за съжаление, така излежда от другата страна, трябва да са на една страна. Може би няма нищо лошо да има опозиция, всяко едно ръководство по принцип, за да работи в кондиция, да седнат да поспорят, защото всички в крайна сметка имат една цел. Левски да върви напред. Очевидно е, че говорим за икономисти хора, които имат различни виждания по въпроса как да се изчистят дълговете, дали по-бързо, дали по-бавно и методично. Малко тук става въпроса за кокошката и яйцето. Първо да се направи силен отбор, той по някакъв начин да избие дълговете чрез трансфери и влизане в Европа или обратното. Първо да се избие дълговете, после се купат футболисти да стане силен отбор. Всичко това са мнения, тези, които разумните хора, каквито се надявам, че има в Левски, в клуба и да всякъде сред фенските организации, има достатъчно образовани, начетени хора, да се стигне до някакво общо решение. Иначе в крайна сметка, сумите, които бяха изнесени вчера, пак казвам, без да сме по никакъв начин толкова наясно с нещата, би трябвало до някаква степен да се приемат и като положителна оценка, защото всеки лев, който отива към НАП, е добре дошъл.
Левски не е в онова полуунизително състояние, в което беше преди 2 или 3 години и вече всичко ми се слива, с малкото футболисти без договори с облекавата и буквално заплашен от фалит. Вече не се говори за фалит, което е добре, но естествено, че на всички ни се иска, които подкрепяме и обичаме Левски, нещата да се случват по-бързо и по-бързо се изчиста задълженията. Факта, че главницата е намаляла, започваме да разбираме до някаква степен от главници, от лихви и така нататък. Факта, че е намаляла, на всички ни се иска да е по-намаляла. Естествено, че едните казват, що не продавахме Кордоба за 4 милиона от Брьомби, другите казват, ама беше хубаво Кордоба, като играеше в евротурнирите сега, и наистина беше хубаво, и наистина беше хубаво и да го продадем тогава. Всичко това са, това е политика и тези. И ако политиците виждаме как не могат да намерят общ език и се джавкат по цял ден, много ми се иска в Левски да, това да е градивно, да се вземат верните решения. Ако по-често клуба казва това, което днес написаха поне, имаше го черно на бяло, защото вчера факт, че отзиви сериозни нямаше. Ако по-често го казват човешки и го обясняват, ще е много по-добре за всички и ще е по-разбираем. И ще има по-често повод за дискусии. Не за джавкане с декларации, а за дискусии, за да се да върви напред. Но в крайна сметка, нека да кажем и нещо пък добро. В Левски не се говори за фалит. И лицензът не би трябвало да е заплашен от тази гледна точка на нивата на НАП и така нататък. Аз съм научен да уважавам всеки, който дава пари. Всеки, който помага с нещо. От тази гледна точка трябва да получат уважение. Феновете, които помагат с какво ли не, трябва да получи уважение и спонсор, разбира се. Всички имат една цел. Аз не се умори да го повтарям. Видяхме и Борото го каза, тук ще съгласа с него категорично. Такива разпри не водят до добро. И това го видяхме в последните 2 години, пък и назад във времето доста отчетливо. Много по-добре е да си се разправят под юргана или в кухата, както казаха бабите. Какво става в къщата и в кухата, навън не излиза. Пак отпушиха доход бутилката вчера, показаха излишни нерви. Той е на фона, разбира се, и на най-вече и на лошите резултати на отбора последните 20-тина дни. Серията, когато влезе отбора, нормално да изнерви всички, защото освен всичко друго, тук говорим за бизнес компания, но тя е футболен отбор. А футболният отбор в момента, точно в този период, за съжаление по традиция октомври, не върви добре и внася още нервност в ситуацията. Когато се говори за цифри, нервност не би трябвало да има и да се взимат верните решения. Май се отнесах, спирам, за да стане диалог и се включа пак. Добре, окей. Ясно, че в Левски за фалит не се говори, това се отдалечава като терминология, но ти каза, че ние не разбираме, но пък все пак представителя на феновете в това общо събрание, Петър Ганев, той би трябвало да разбира от финанси. Човека често го гледаме по телевизиите в ролята му на финансист. Той спомена друга терминология, че Левски е в будна кома и един вик намекна, че всички знаем как завършва тази будна кома. Днес Наско Сираков му отговори, че самия Ганев е в будна кома. Малко личностно нападна Ганев и така, така че... Не съм сигурен, че мога до край да гарантирам какво е искал да каже Пепи Ганев, човек и финансист и специалист, експерт, който признавам си, че уважава много. Според мен, аз така го разбрах. Борето да каже той как го разбрал. По-скоро, термина будна кома изрази заради притеснението, че а в това финансово състояние клубът не може да направи силен отбор, колкото си иска на всички. И това прави отбора неконкурентоспособен. Не случайно добави това, което аз току-що казах, че през този период на годината, заради подобни неща и не само заради тях, разбира се, Левски започва да губи шансове за титлата. А при лош жребий може да загуби шансове за купата, както беше миналата година, и това обезсмисля нататък. Пада тонуса на общността, да не го повтарям. Аз така го разбрах. Ами, аз какво разбрах? Общо взето това горе-долу, което каза ти, но според мен имаше изказано някакво леко недоверие, че нещата ще се случат бързо. Защото и аз така, като си правя една сметка елементарна с тия темпове, нещата, особено сега в есенно-зимния сезон, който наближава, няма да бъдат лесни за Левски, поради проста причина няма да има мачове, няма да има приходи от
публика от продадени билети. Те карти са купени вече. Те едва ли... Не, аз говоря за тия, които те не ходят само тия с абонамент, защото все пак на всеки мач на Левски има по около 5000 души. Не, тим така, че в този период са по фанелка, който си е купил, си е купил месеца, в началото на сезона. Както се казва, 2 месеца в Левски ще има само изваждане. А като това 30 на 70 си стои, нали, ти без него не мога да минеш. Нали, хич никакви приходи да нямаш. Така че това може би имал предвид Пепи Ганев. Той, между другото, е много изявен финансист и вие знаете, не става дума само за футбол. Канен е по много медии, нали, да дава експертно мнение. И аз поне го познавам лично и знам точно за какво става дума. Така че съм много склонен да споделя неговите тревоги. Аз също не съм никак спокоен за бъдещето на Левски. Да, нещата са кофти. Какво беше от една страна? Змия от другата магаре. И наистина са така нещата, още повече, че в момента нещата ние сега постепенно, аз предлагам да направим един плавен преход към футболния отбор, нещата не върват никак добре, според мен. Пак, макар че не може да не говорим за това нещо, да оставим настрани поредната загуба, която беше от ЦСКА 1948. Сега аз имам чувството, като гледах мача, абе, няма живец в футболистите. Няма това, което го имаше миналата година, когато наистина дори и да не печелиха, нали, пак ги гледаш, че с желание играеха до последно. Ники Костов каза, че е доволен от отбора, че е изиграл един от най-добрите си мачове. Аз ще се позволя да го репликирам и да не се съгласа с това нещо. Левски, да, имаше положение за гол, които може би трябваше да реализира, но като цяло тези изработените ситуации, за които ние си говорихме и онеден, гледайки една ситуация там от Етер и ЦСКА София, нали? Но такива неща липсват в Левски. И ми се струва, че самия Николай Костов в момента, поне според мен, демонстрира на първо място нервност и на второ нерешителност в определени моменти. Омръзна ми всеки път, като правя някаква критика на футболния отбор и на треньора, да слушам, нали, че съм против него. Не съм, аз съм за Николай Костов. И 100 пъти съм го казал. И каквито и да са резултатите, просто в момента няма кой друг да го смени. Така че това да го зачеркнем. Но истината е, че той, това, което ми направи впечатление на ден, каза ми, има критики. Как няма да има критики? Това е Левски. Това се гледа от цяла България. Да не говорим за феновете. Нормално е да те критикуват. Като имаше успехи, не го критикуваха. Когато биеха в Европа, сега отборът тръгна надолу и нормално и във всички големи отбори в България, поне така в грандовете, тръгнали отбора надолу, критиките започват на секундата. Сега се сещам Ники какво каза миналата седмица по повод загубата на Байерн в Заарбрюкен. Да. Ми те Тухел, те го унищожиха. Аз също ги четах тия неща. Нали, в това. Ама аз, ако за български треньор напиша такова нещо, той сигурно ще тръгне да дава под съд журналистите. Абсолютно. Ма не, ма така, ама със всички е така. Разсипаха го, направо го направиха на нищо. Анчелоти спечели с Реал Мадрид Шампионската лига и на третия месец след това вече обясняваха как може би е време да си ходи. Извинявай, Клаудио Раниери направи отбора на Лестър. Анчелоти, Реал Мадрид, не знам. Он е направи Лестър шампион и те за 4 месеца го натириха или след 5 месеца за слаби резултати. Треньорът трябва да знае, той винаги, това е стара приказка, не съм измислил аз. Оставката му е в джоба. 4-5, особено ако си начало на такъв отбор. Така е, така 4-5 е. Неудачни мача и си довиждане и просто няма кой да те спаси. Но това, което... Нали, зали си кой си? Това, зали си кой? Различи, ако си Анчелоти. Абе, и в България има различни перспективи. Да. Въпросът е, поне за Левски говорим сега. Това, което аз го казах. Аз не виждам... Някакси го няма колектива, който беше. Нещо скръца вътре в отбора. В определени моменти имам чувство, че някои футболисти играят всеки сам за себе си. Сега Костов правилно каза, със сигурност влияе и това, че има футболисти, които не са си преподписали договорите, но то какво ще влияе на другите? Какво ще влияе на Кордова? Това, че Жереми Петрис не иска да подпише договор. И сега вчера... Според мен ще ти кажа, освен ако не ти е риторичен въпрос, защото аз съм на мнение, че влияе. Защото един е Петрис, другия е Краев. Томето иска да каже нещо, обаче не го чуваме. Чувате ли ме сега? Сега те чуваме. Да. Петрис и Краев са сравнително конвертируеми футболисти. Биха могли да се определят като лидери в съвлекалнията. И когато те дават знак,
че искат да напуснат този колектив, според мен това знам, се отразява на сплотеността на колектива. Не мисля, че е така. Аз даже да аз ти кажа, възприям, се притесних. Може и да го има това нещо си. Аз не съм бил футболист и не съм бил събекал на никога. Бил съм 2-3 пъти, ама преди години. И то не като човек, който рита топка. Томето само искаше да кажа, но да. Само да свърши. Да, аз... Кажи, Боря, да вършиш. Исках да кажа, защото вчера прочетах, на Наско каза, че ще се вземат сериозни мерки, нали, срещу тия, които не искат да подписват договори. Само ще ги бият, ще отворя. Той ги взимаше тия мерки, докато беше мерки. Спортен директор преди 20 така, години. Така, преди 20 години едно, сега е друго. Обаче, имам последния въпрос. Може ли Левски чрез налагане на такива санкции, като санкцията е ясна, да не ги пускаш да играят, да спечели от това нещо? И какъв ми е примера? Една година преди да отиде в Барселона, Гюндоган, не кой да е, Гюндоган, капитан на Сити, не знам дали беше тогава капитан, но в някои мачове, да, и на националния отбор на Германия, заяви, че не иска да стои там повече от следващата година. Вие да си спомнете, някой да го наказа да го държа на скамейката да не играе. Той просто, качествата му трябва да бъдат използвани, както и дори и Краев. Аз говоря тук за България. Дори и Краев и Петриц да не искат сега да подписват, то не би, или ги продай зимата, или ги пускай да играят колкото можеш да извадиш от тях, защото и двамата са добри футболисти. Томе, извинявай, аз просто това да не го забравя, го казвам. Не, бе, аз ви слушам и си мисля, ти даде пример за Гюндоган, ама той е Гюндоган, Боре. Те хора там, знаеш, че играят, той ще играе до последната секунда, ще рискува и крака да си чупи последния матч, ако трябва. За съжаление, не съм убеден, че това мислене го имат нашите футболисти. И аз тук съм спорил съм с много колеги. Преди 3-4 години имаше голям спор за Гошо Костадинов ли беше май, дали да го пуска, да не го пуска. Сега ми спор някакъв спомен. А и дали се раздават на терена. Винаги започва съмнението на фена, това са раздавали се на терена, след като ще го продават. За мен, ако са ти размътили главата, си до там. Аз съм макал един човек, 120 човека са минали през екипа ми в радиото за 30 години. Само веднъж едно момиче ми каза, че се договорил с една телевизия да посет един месец. И казах, буквално, ако се договори главата ти не е тук, отутре иди в телевизия. Томе, това е друго. Знам. Въпросът е, че дълбоко се съмнявам, че Петрис при цялото ми жени към Краев не ги даля на българи чужденци. Имат мисленето на Гюндоган. Би бил щастлив, ако имат. Но тук съм склонен да подкрепя Костов за това, че такова нещо разбива съблекалата. Почвам брънкане. Сигурно няма да ми е добър пример, ми идва на главата, ама ако знаем, че Никел Лесанов го искат в една друга телевизия и се е договорил с тях и се разправя с тях за 5 пъти по-голяма заплата, едва ли се раздава всеки ден нашото предава? Ще го набием един път и готово. Той е по-същен. Ще почваме да го гледаме на криво. Той ще ни подсказва, че след един месец ще си ходи. Не знам. Това са аз... Примерно, ако тази телевизия от Разград. Не, примерът... Съвсем произволно. Вече там той е готов. Примерът не е релевантен, защото първо става дума за различни финансови възможности. Не, мисълта ми е друга. Ти представиш ли си в момента, ако наказателно, примерно, защото то го има, Краев не игра последния матч, той влезе вече последните минути. Примерно, представиш си в момента Левски на това положение, без Уелтън, който е контузен и както и предвидих аз, без да искам и без много да разбирам, че той преди началото на декември няма да се върне. В момента, ако не играе и Краев и Петрис, с този недоимък на футболисти. И сега тук вече, между другото, е голямата отговорност на ръководството. Ръководството на Левски, ако иска, аре, то е ясно, шампионската титла, надай се пено. Но въпросът е, че ако искат наистина Левски да изглежда добре и да прави добри мачове, да радва хората и да влезе наистина, да се опита да се пребори за Европа, да се опита, казвам, защото аз не съм убеден в момента, че отбора е готов за там, трябва наистина да се вземат много сериозни мерки. Вчера погледнах класирането от първо до осмо място, от първо до осмо, Левски беше на пето вчера, мисля, че там си и още. От първо до осмо Левски е играл 7 мача, значи с 7-те съперника. Има една победа, 2 равенства и 4 загуби. Което според мен не е нормално. 4 загуби от челните отбори. Равен с ЦСКА, победа с Черноморе, загуба от Локо Пловдив, загуба от Лудогорец. Аз си ги знам, какво ми ги... Две загуби... Не, за зрителите, ти знам, че си ги знаеш. Все пак някой ни гледа, нали? Две загуби от ЦСКА, ЦСКА, да допълня нещо, което е във връзка с темата преди малко.
Еми даде, за това казвам загуба от Берое. Те са 4 загуби. Да. Чувате ли ме да допълня нещо? Да, вече. Не, не за подценяване, да не го подминаваме, и факта, че единствено целият отбор, бразилеца, вече с български паспорт, Цунами, да, той с капитанската лента, написа извинение колко се чувства зле от загубата и играта в Бистрица. Бразилеца го написа. Еми... Макар и с български паспорт, каза, макар и с капитанската лента. Хванал е някой приятел, почувствал се е кофти най-вероятно и ме казал, напиши нещо тук, че се чувствам засрамен, нещо в този смисъл. Не е за подминава. Защото аз почвам си мисля, че вътре не цари мир, щастие и любов. Абсолютно. Абсолютно. И от цялата работа по традиция, както каза Борато, при лоши резултати го отнася треньора. Аз също имам критики много понякога към който и да е треньор, случай към Костов, но от сега казвам, че дори Левски да падне от Ботев, няма също да стадиона. Част стадиона започне да вика оставка, така е свикнала публиката, не само в България и по света. Още сега го казвам, че аз няма да съм за оставката на Костов и че го подкрепа. И директно казвам за пореден път, не го познавам Костов, не съм запознавал с него. Дори умишлено държа дистанция, за да няма пак обвинение, че с този треньор сме приятели или не. И за мен Костов трябва да работи в Левски, да бъде останен дълго време. Той има добри виждания за играта. Но поради многото неща, които са или не са наред, го отнася треньора и той нормално да е напрегнат. Но пък той самия, веднага го казвам и като упрек, трябва да носи повече напрежение. Трябва да е по-отворен, по-отворен към медиите, трябва да е още по-добре с феновете и да носи на напрежението. Костов трябва да знае, той го знае. Той е бил, ние сборът го помним и като футболист в Левски. Той е бил времената в Левски, когато 20 000 на мач бяха малко хора и Герена беше пълен. Той го знае най-добре, много по-добре от всички в отбора. Така че дебело подчертавам, че каквото и да стане срещу Ботев, защото като се натрупа загуби такъв мач и след това пауза е нарисувано до тренерска смяна, аз моето лично мнение не че вълнува някой, но това ни е работа, си го кажа. Твърдо подкрепа за Костов, той трябва да продължи да работи. Аз го казах същото в началото, че каквито и критики да отправя към него, но аз това не е работа в крайна сметка. Сега не можеш да. Левски да пада и да играе зле и ние да си трябваме да кажем да се оправят нещата. Лошото е, че се създава впечатление, ако кажем нещо критично за ръководство, значи искаме ръководство, че кой незабавно ние сме врагове. Ако кажем за треньора, значи искаме треньорска смяна. Нашата работа, ако нещо не е хубаво, да кажем това срещу нас. Аз какво казах в началото? Аз с това нещо започнах. Насякъде са много тънко обидни и няма абсолютно никакво носене на критика. Ники Костов трябва да овладее съблекалнята. Сега аз имам и персонални такива към състава питания към него. Нали, все пак имам право да питам. Аз все още не мога да си обясня, защо при положение, че Левски няма нападатели, има един нападател. Илиян Стоянов продължава да бъде забит. Стефанов. Илиян Стоянов. Илиян Стефанов продължава да бъде забит на скамейката. Даже май не влезе изобщо в последния матч. Ама това е футболист, влезе, който... браво, колко? 3 минути. Гледай, малко повече влезе, ама не съм ясно. Трябва да кажем, това беше футболиста, който при да се контузи, той беше начало на голмайсторската листа на Левски. Защото бразилците добри, добри, но те много не вкарват. И отведнъж това, да не говоря колко важни голове вкара. Той просто все още е купата, която ни грее. Нали? Тя колко ще ни грее, още не знам. Стана с него в гол. След това победата на ЦСКА София с много хубава игра. Пак той вкара първия гол. Не го виждам да е влязъл. И още много... Аз мисля, че не е влязъл вчера, бе. Не е играл. Вчера с 48 не влезе, бе, Томе. Ще ме карат да проверяваме. Аз това проверявам в момента. Това прави в момента. Не е влязал изобщо. Не. Не, и аз мисля, че не влезе. Няма значение. Грам ли не влезе? Аз честно казано имам чувство, че там има някакво отношение към него. Това аз така си дня не мога да си го обясня иначе. И някой го е страх да не го пусне, да не вземе да вкара някой гол. Ми ти нямаш нападатели, пускаш Чандъров сега, който е опорен халф като централен нападател, като имаш Илиян Стефров. А той освен всичко друго, той не е класически централен нападател, той май да играе на другата позиция, на която Левски също няма футболист. Мога ли само да ви върна, тъй като призовават ме да побързаме малко и затова, само да ви питам, говорейки за треньора и евентуалната негова смяна, как оценявате всъщност вероятността треньора да не издържи на по-голяма критика евентуално при неизгоден резултат срещу Ботев Пловдив и да реши сам да си тръгне, защото в неговата кариера имало такива случаи и немало. Така е, така е. Сега... Последния му престой в Лес. Аз лично за това призовах търпение към Костов и едновременно и Борато, и аз го казваме. Той самия трябва да поеме тази тежест. Аз прекрасно съзнавам колко е тежко си треньор на Левски. Мисля, всички го осъзнавам.
говорим за Левски. Поете за това казваме за Левски. Не е лесно си под лупата. Знам, че не е лесно си никакъв, какъвто иде шеф на Левски. Защото е, общо събрание на Левски е събитие в футболния живот. Общо събрание на нито един друг клуб не се коментира, ние не знаем кога са. Не е лесно си в Левски, това е ясно. Затова не е лесно си футболиста Левски, централен нападател, вратар, капитан, всичко това не е лесно. Но това е част от играта, това са правилата. Хората се интересуват и искат да получават информация, искат да играеш силно, искаш да носиш напрежение. Осъзнавам, че е гадно, но това е играта. Няма как да се превърнеш едва ли не в национален герой след два хубави мача, обаче когато играеш слабо, никой нищо не ти казва. Няма не, как. Не е възможно, ма не е. В цял свят е така сега. Няма тренер, който да не е търпел критики, каквито успехи да има. И ние го знаем много добре. Така че, първо казвам, продължавам да твърда, Сабрекалнак трябва да се овладее, защото ми се струва, че момчетата не играят с... Ако щеш, не искам да кажа без желание. Напротив, тичат, борят се. Но играта им нещо хич не се получава. Значи там може би трябва нещо да се реформира, което аз не го разбирам. Сега предстои много тежък матч с Ботев. Аз съм общо взето, да кажа, умерен оптимист за този матч. Умерен. В друг случай бих казал, че Левски ще бие, както казах, преди Черно море. Да. Добре, окей, приключим. Има ли нещо конкретно от изиграния матч вече в Бистрица? А, да. Ами, на мен Левски не ми хареса. Николай Костов каза, че си изиграли един от най-добрите си мачове. Сега, ако това не е от най-добрите мачове, значи просто не знам Левски да къде е тръгнал. Пак казвам, много тичане, много битка, много малко мисъл. Допуснаха гол, те ЦСКА 48 вече по навик не бият по такъв начин. И двата мача, Левски уж по-добър, ама накрая пада. Много малко бяха умно създадените и интелигентно и футболно създадените положения за гол. Така че е логично. Също време, за разлика от мачовете Сарда и Берпо, Левски па създаде, имаше 4-5 уникални пропуска, но това вече не може да е само мал шанс толкова. Това вече и до възможности. Ние критикуваме непрекъснато ръководството, критикуваме треньора, футболиста, отново са най-назавет. Крайна сметка всичко ме, как се разбра вчера, всичко ме е платено. Тези имат добри заплати, много хора се труват за тегите заплати и на мен ми се иска да. Ако случайно има някакво натиси, кугли да дай си ми парцалките с бекалата на Левски, незабавно да спре. Защото крайна сметка футболистите играят. Треньора е до тъчлинията, феновете са зад оградите, ръководството е вложено. Крайна сметка играят футболистите. Само да завърша. Значи мачовете с Беро и Ярда, те не могат да бъдат критерии по никакъв начин, защото Левски игра безобразно там. Така че не. Бяхте поискали спорно положение да се показва. Аз съм го поискал спорното положение по една. И то по една единствена причина, нещо, което ме води. Гледаме го. Играта с ръка, да, при мен да се къснее картината, ако го гледа. Води ме факта, че главният съдия, кой беше, аз го забравих. Те си мислят, че нещо. Драгомир Драганов, бе. Точно така, Драгомир Драганов и Навар, се сещам, че беше Волен Чинков. По никакъв начин не дадаха знак, че ще разгледат ситуацията. Да, ето това е... Това аз не казвам, аз не искам да казвам има ли дуспа или няма. Защото сме се разбрали, играта с ръка е супер субективна, всеки си свири как си иска. За мен, може би, защото съм от Левски, това ми се стори, че е дуспа. Ако някой не е от Левски, ще каже, че не е дуспа. Мен ме води факта, че те не спазиха разпоредбите при спорно положение в наказателното разпоредби да изчака. Всички знаем, вече станаха и нарицателно и стана и газарлък, така главният реф е знае, че го дава камерата да си хване хендсфрито за ухото и да чака тоя Навара да погледа и да му каже. Всяка игра с ръка, даже всяко положение, на което някой реагира противник наказателното поле към съдията нещо има, главният спири аута и казва изчакай. Тук нито Драганов, нито Чинко. Затова и се да го покажа това положение. Обаче, и понеже с нощи... Това камера, Томе, малко закъснява, ма при страничната камера, май не се вижда много игра с ръка. Не бе, игра с ръка има, но аз... Моето мнение е тази камера сега. Е, тази камера за мен няма игра с ръка. Моето мнение е... Добре, няма. Моето мнение е, че независимо, че има игра с ръка, аз не съм убеден, че това трябва да свири до... За мен има игра с ръка, мотивът ми е, че първо много отблизо е изпратена топката в ръката и вторият мотив, ние нямаме камера, която да види къде отиде топката. Защото този удар може да е много крив. Както отблизо един литовски съдия го викнаха, Хари Магуар стрелява от 50 см да. В ръката на един и го извикаха, съдията гледа на Вари да доспази Юнайтед. Така е, факт. И веднага любопитното е, че съдията Драганов вчера е Вар на Кабаков срещу Ливърпул. Същия този съдия
За игра с ръка, която според Юрген Клоп няма никаква игра с ръка. Реагира и вика Кабаков на ВАР. Е, извинявайте, ама няма както всичко това да е случайно. Не вярвам, от години на случаващите българския футбол. Добре. Не може да не изчакаш да провериш и да кажеш, да воля Чинков, виж, има ли игра с ръка. Това беше Чинков да каже. И Чинков да каже, чакай, драго да видя, има ли игра с ръка. Да, бе, преценяват, няма дуспа живи и здрави. Извинявам се, ама очевидно за пореден път показват Талевски, че не ги бръд за живи с това. Те не ще да разгледат ситуацията. Пак казвам, ако искат да няма дуспа, според мен има, според Ники няма, окей, нека да погледне. Няма как да не го погледнеш това. Добре, Томе, прекъсвам те тук, защото подобна ситуация, по ирония на съдбата, сме коментирали ние в нашето студио. Е, може би прибързано си изказах. Едно старо предаване имаше едно време по телевизията, пред банята се казваше, не знам дали го помните. Та сме коментирали подобна ситуация. Любопитното е, че с участието е точно на същите тия два отбора от 29-21 година. Айде да видим по какъв начин го коментираме това тогава и дали има някаква разлика в приказките, които приказваме тогава. Всеки момент ще пуснем видеото. Трябваше да бъдат съдна. Вижте къде била ръката вас сега и как се опитва да я пребере и я прибира. Не е да разширява, се опитва Шарски да я пребере. Ами, опитвайки се да прибере, всъщност ръката застава на пътя на топката. Да, спира паса. Значи искаш да кажеш, че има движение на ръката. Искам да кажа, че става дума за хилядни от секундата и че той не може да... Добре, айде сега да си сложим ръката на сърцето. Ако беше разперена, останала нямаше да я допусне. Да сложим ръката на сърцето. Според вас, той опита да спре топката с ръка ли? Искаш ли да играе с ръка? Искаш ли да играе с ръка, според вас? Да го направи. Според мен съдията, тук той даже ВАР е гледал ситуацията и потвърди решението на Станислав Торо. Тук няма грам умисъл. Мога да го приема, ако имаш удар към вратата. Ако имаш удар към вратата... Топката отива право в червен футболист. Тук. Дали е удар? Пасе. Айде. Аз за това съм ви казал. Не бе дадено на главния рефер да гледа повторението. Дай си пак въпрос, си го задам. Не, аз питам защо не бе дадено. Това когато значи, че... Когато е такова спорно положение, по цял свят във ВАР, стаечката викат съдията и казват. Чакай, значи и двамата... Не искам пак да... Въпросът как го зададе? Кажи, да. Защо не бе дадено? Кой не му даде? Ми явно човека във ВАРа. Той дава... Според теб, човека във ВАР дава да се и забранява. Вика го. Ако има съмнение в това. Вика го само протокол. Само ако той има съмнение след това. Не, значи приемаме, че той не е имал съмнение. Ами да, и главният като не има закон го вика. Като е 50 на 50, как па не има съмнение? Значи главният да каже сега. Решили са. Ими няма, решили са. Е, даде. Но аз същото, което казах там, казах и днес. Защо не го извика? Защо върне го и там е решил, не го е викал? Аз не казвам, значи изобщо не сте ме чули, какво се ви казал. Не казах да го извика. Казах да спрат. Те не изчакаха секунда, бе, тия биха. За това става дума. То те биха, те ще го викат или не? Не е същото. Да, не да го викат. Да се... Поне да покаже индикация, да? Че го гледат. Да? Те не го гледат. Нищо общо. Защо го гледахме това положение? Това няма нищо общо, което говорим. Казах ви да изчака да си държи ръката на ухото и да види само... Тишна ситуация, за това го излага. Оня на ВАРа да види ситуацията, ако му каже играй. За най-елементарните нарушения в наказателното поле се спира. Дава се знак, изчакай, ВАРа ще го изгледа. Окей, продължавай да играеш. Да, нямаше секунда. Съгласни сме. За това говоря, не беше минало повторението, когато играта бе подновена. Това показва отношение, според мен, убийте ме. Добре. И същия това Драганов вчера вика. Вчера реагира срещу Ливърпул. Как реагира е съвсем едно на ръка. Юрген Клоп го водих. Просто ми се стори идентичен спор от преди две години. Не е идентичен, аз не ви казвам да го. Спора не е идентичен. Ситуацията до някъде е идентична. Но спора не е идентичен. Не съм съгласен. Ако той, ако Чинков е видял, че няма дуспа, няма да вика, ние няма да спорим. Тогава може да спорим или няма, както сме спорили преди две години. Спорът е, че той ни изчака секунда, нямаше повторение на ситуацията, играта беше подновена. На теория може и много бързо да е прегледал повторенията. Е, само колко по-бързо... Е, той е магиосник, Чинков, ние го знаем. Е, колко по-бързо, бе, айде, толкова да са магиоси си тия некадърници. С всичките камери, които имат. Добре. Не, само искате да кажа, ли, че не, да видим и на Ливърпул положението. Не е това причината да кажа. Аз много мраза, като падне Левски и да казваме, че съдията е виновен. Има много такива случаи. Но не мисля, че това е причината тук. Верно е, че при 0 на 0. Това не е причината, Боря, ама дай тази дуспа, не че е. Е, така е, това казвам. Верно е, че при 0 на 0, като ти дадат дуспа, е друго.
Ако случайно вкарат, вкарай 43-та, 4-та или кога беше 1-0, па да видим дали няма да бият. Така, защото ги даха и по-добре. Повторенията не остава много сигурно, че има игра с ръка. За мен е абсолютно сигурно, че има игра с ръка. Аз бях... Дайте сега аз бях... Има игра с ръка, но пак ти казвам. Не, смисъл, от страничната камера няма игра с ръка. За мен е категорично на 100% няма игра. И може в реално време това да се е видяло. Че няма игра, за това да не се е обсъждало. Аз бях в радиото, гледах го на най-големия монитор там, в живото. Пускаме го отново. Повторение. Няма съмнение, че има игра с ръка, само това ти кажа за мен. Не виждам на къде го гледате, че няма игра с ръка. Еми, ето, значи ти си гледал е това първото повторение. Не, ма чакай сега, Ники, веднага да те репликирам. Аз ще цитирам. Тогава къде, топката къде? Е, къде отива? Къде е изпратена топката и на къде отива? Хълбука и откача. Стига в хълбука. Е, къде тук виждате игра с ръка? Откача от хълбука. Ето я. Къде е играта с ръка? Оф, Ники, сериозно ли питаш къде има игра с ръка? Ето да, го, сериозно. На този секунден в момента, нека не пускаме Ники. Ами Ники, при мен, идва с 30 секунди за късне картината. Тогава нека стопираме само този кадър да пускаме. Само ето този. Аз тука не виждам игра с ръка. Абе, ръката му се отбива в левия лака. Сериозно ли това питаш? Аз го гледам на монитора пред мен. Ти какво едно различи предание ли гледаме? Аз ще си позволя да цитирам нашия редактор, който ми говори в слушалката. Божидар Русев се казва, може и да ето, го познавате. Ето, тук този стоп кадър, ако може да се остая една минута. Се стори, че няма тука игра няма с ръка. Тук няма игра с ръка, няма. Добре, бе, хубаво, чакай. Просто няма. И чакай, не викайте. Добре, няма. Значи ти като кажеш. Ето, тук няма и точка, и всички казваме. Ребро ли? А къде отиде топката? Топката беше изпратена. Няма никакво значение къде отива. Бе, какъв хълбок? Ето го стоп кадър. Тук няма игра с ръка. Стопирали сме кадъра една минута, за да стигне до Томислав. Тук няма игра с ръка. И как решаваш, че няма? Виждам, ето това е тук. И какво виждаш? Това е контакт. Виждам, ето тук. Ето тук, ето, показвам си. Ето така, Саудър. Ники, да. Аз какво казах в началото, защо поисках това положение? Защото ние го гледаме 10 минути, Бождар го връща 300 пъти. Волен Чинков не го гледа една секунда, бе. Той как разбра? Той за какво е на ВАР? Вътре е Драганов, той наживо е видял. Ама Чинков трябва да гледа повторенията. Иначе няма да има смисъл от ВАР. Има ВАР оператори, които предлагат на съдиите повторенията и те им ги сервират достатъчно бързо, ако достатъчно бързо работят с монтажната програма. Явка говорим програма, за 2 секунди, бе. Вие гледате добре, ли на живо, защото аз го гледах под не, дупа. Не. Е тогава за какво спорим? Последен сигур на живо, ако искате по един пас спорим. Играта беше подновена незабавно. За това говорим, бе, дали има според Ники, няма според мен, има 300% игра с ръка. Добре. Окей, ама те не го гледаха изобщо. Някой да погледне на криво друг в наказателното поле, чака двара. Извинявам се много. По този повод съм съгласен. По този повод съм съгласен с тебе. Добре. Аз само за това говоря, за нищо друго. Айде нататък. Давайте. Добре, минаваме нататък с Черноморец, Балчики, ЦСКА, където не се получи особено интригуващ сблъсък, което си беше очаквано, тъй като отборът от втора дивизия не се намира в най-доброто си състояние. ЦСКА спечели с 3-0, но далече съм от мисълта, че ЦСКА блестя и в този матч. Значи, много далече. Категорично аз на база на този матч не мога да вада каквито и да е. Аз ще извада една единствена. Две са позитивните новини, че ЦСКА преодоля този кръг с лекота и за разлика и в сравнение с миналата година, да, където може да стане голяма беля. Да. И другата позитивна новина е, че вече запас в резерв на Нестор Ел Маестро може да причислим вече и Данило Асприля, който се отпуши и така още повече увеличава възможността за вариации в офанзивата на отбора. До сега Асприля беше последния, който се чакаше именно от термина да се отпуши, за да може да се брои в някаква форма. Така че мисля, че дори скоро в някои от близките мачове, топа близки няма заради паузата, има един в неделя, ще може да го видим повечко в игра. Аз не съм сигурен дали Асприля се очакали да се отпуши по-скоро. Имаше някакъв проблем с коляното. Да влезе в някаква форма, за да може по-дълго да играе. Да, проблема, да може по-често да бъде използван и да бъде в необходимата форма. А пък сега и матчът трябва да признаваме, тръгна куцо криво за домакините. Сега гол след груба грешка във втората минута и ти отиват всеки мераци за противодействие на фаворита, нали? Сега... Не, и точно така. Мераците няма как да ти отидат. Но айде така и така говорим за този гол, да видим няколко стоп кадра от него, защото вие може да сте изненадани, ама на мене ми се струва, че
тук можеше рефера да свири опасна игра на Асприя. Защо го казвам? Добре, виждаме, че да, той първи стига до топката, преди вратаря, но го казвам, защото поне на мене ми се струва, че посяга с бутоните право към краката на вратаря. Не настрани, а към краката, където точно вратаря е на път да замахне и да удари топката. И съм на мнение тук, че има рефери, топката, които биха го свирили това като опасна игра. Би, но... и даже за съпоставка ще го направя. Имаше едно време, не чак толкова отдавна всъщност, в Левски един ортопед, Халит Ям. И с вас сме водили спора, че беше много такива влизания негови, макар и играйки с топката, са опасни и са за нарушение, че и за картон. Ето такова е идентично положение, според мен. Само Халит Ям ли те е впечатлил? Не, правя съпоставката с него. Всеки един отбор мога да ти изреда последните години. Абе имаше и Ибрахима Гай беше спорове, същия. Ибрахима Гай какъв беше? Добре. Ибрахима Гай беше същия. Добре, но по това време нашето шоу все още го нямаше. И затова ви давам този пример. Тук, абсурдно се разменяме, според мен няма фал. Аз при си играе с топката вратаря. Аз не съм гледал нито мача, нито гола, но така като гледам. Да. Его, виж тук, цъки. Аз също не мисля, че има фал. Но не вили... Според мен няма фал, гола е чиста. Аз при си играе с топката. Той просто изпревари вратаря. Вратаря закъснява просто. Да, беше въпрос на изпреварване. За това става дума. Може. Просто за мен директното влизане в краката на противника е опасна игра. Добре. Но, разбира се, различно мнение имаме и само в едно изречение ви казвам, ако този гол не беше в третата минута, ако беше решаваш гол в 90-та минута, по съвсем различен начин щеше да се води тук разговора и то е, принципно положение. Независимо за кой отбор става въпрос. Дали е за ЦСКА, дали е за Левски или за някой друг. Сега се подминава. По-скоро има нещо друго. Ако Асприя закъснее вратаря, играе първо стопката, това влизане вече може да червека. Това е съвсем друго, но той си игра първо. Тогава ще му отиде гледа. Лудогорец победи Фенербахче, което си е една от най-ценните победи за мен за Лудогорец. И от чисто престижен аспект в европейското им участие, откакто съществува този клуб, много добра игра срещу супер качествен съперник. Освен това си влизат отново в играта за продължаване напред и трябва да бъде похвален при всички положения Георги Дерменджиев, защото успява да вдигне един отбор, който си беше пред разпад. Овладя съблекалната, ето това е най-важното. Той овладя съблекалната и виждаме резултатите. Сега, да, видимо, те няма винаги да печелят. Обаче истината е, че просто те е Лудогорец. Аз между другото само някакъв репортаж гледах от мача. Страхотен гол на Петровски между другото. Те Лудогорец, така и така те футболисти си ги имат. Но явно там имаше някакъв разпад вътре, дето вика Явор и оттам дойдоха нещата. Или разпад, или някакво напрежение, което видимо спадна с присъствието на Дерменджиев. Просто успокои нещата и лека по лека играта им тръгна. Но аз съм съгласен с Явор, че за 10 години, за десетина години, дори само съсредоточавайки се около европейските грандове, те Лудогорец надвиха или отстраниха двата сръбски гранда, Звезда и Партизан. Мъжкия гранд Стяла, Динамо Загреб, Олимпиакос. Това за десетина години сега и Фенербахче. Не е всеки един от тези отбори са балкански грандове. Трябва да използваме този термин. Смея да твърда, че ако Левски или ЦСКА го направим това за 10 години, то ще падат едни извънредни предания, едни чудеса. Нормално е сега. Факт е, че когато постигат нещо, трябва да го отчетем. Аз според мен е по-важно е играта. Играта първо ще разберем. Която се демонстрира и то срещу много силен отбор. Да. Фенербахче, те до преди 5 дена нямаха загуба. Да. Не е да кажеш да са ги хванали в някаква криза или нещо такова. Истината е, че и сега си имат реални шансове, между другото, да се класират отгоре. От тях си зависи. Имат победа мача навънка в Словакия и вкъщи и победа с Норчаните. От тях зависи. Нека да анонсираме, че в понеделник ще имаме достатъчно време да си говорим за ситуацията в българския футбол, къде ще играе националния отбор, какви протести би имало евентуално около стадиона, на който ще се играе, защото може и да не се окаже, че стадион е Христо Ботев, тъй като станаха някои развития междувременно. Там се водят строителни дейности, строителя не дава препоръка да се играе там. Да не знам какво ще стане и с съдебното дело, което се заведе в КАС. Държавната телевизия, спортния министър е гостувал и директно си е казал, че мача за него трябва да се играе с публика и че ако се играе без публика, това означава, че БФС не е управлява добре. Значи нещо има някакъв проблем,
което е вече директна са, държавна нападка. БФС дори да се оплашат и да кажат, че искат да вкарат публика. УЕФА ще каже, чайте, бе, какво става тук? Ама да, все едно разиграват УЕФА. Ама така е, ти какво ги правиш? Става мешена скара. Оказва се, че там определен брой унгарски фенове са решили така и така да си използват чартерите, които са предплатени, да си дойдат на сигурно Пловдив, са резервирани хотели в Пловдив как, вече и така нататък. Абе, въобще така че става мазало пълно. Мазаляк. Хората в футболния съюз, понеже явно са притеснени от всичко случващо се, преди два дни си викнаха поп. В БФС поп си викнаха. Пак екзорсиста не са викнали. Да. Гледайте допълнително видеосъдържание от Престадиона онлайн само на сайта maxsport.live.